Здравейте! Сега ще разгледаме модул активи в софтуера на VIOS. Модул активи, това е от модулите, които са за първоначално въвеждане на база данни и по-конкретно база данни, свързана с видовете продукти и услуги, които предлага нашия бизнес. Както виждате, в модула разполагаме с списък с продукти. Нека започнем от него. В реда, в който сме ги въвеждали, се изсипват всички продукти и услуги, които сме въвеждали. Също така, продуктите могат да бъдат аранжирани в категории и подкатегории, за да може по-лесно да бъдат намирани от търсачката, когато е необходимо да правим оферти, доставки и прочие. Независимо дали достъпвате продуктите през категории за определен продукт и съответно да го изнамерите, или достъпвате същия продукт през списъка с продукти, когато отворите през активния ред, се изписва името на продукта, системното име, което е как се изобразява в ERP-то вътре в софтуера, в коя категория попада. Ако случайно не сте влезли през категории продукти, може да го видите тук, къде може да бъде открит този продукт. Тази категория може да бъде и повече от една. Също така, на следващото място, това е цената. Тук можем да имаме както доставна цена, т.е. автоматично системата смята, когато правим доставка под цената, която е въведена тук. Може освен евро да бъде евро-долар, да бъде евро-лира или някаква друга валута. Освен това, се отбелязва дали да смята или да не смята ДДС. Когато е услуга, съответно нямаме ДДС, ако е физически продукт, добавяме и ДДС да бъде калкулирано. В случая това не е така, затова го оставяме без данъчен клас. Важно е да отбележим също така, че разликата между доставната цена и цена всъщност е нашия маржа, който ние сами задаваме в софтуера. Тук е цената, която ние отбелязваме за продажбената цена, т.е. на каква стойност ще продаваме продукта, който сме въвели. В инвентар, освен поредния номер на продукта, който е удобен за бързо намиране на продукта, ако го знаем този номер, също така се отбелязва дали продуктът е физически продукт, съответно да калкулира количество в складовите наличности. И има още едно нещо, което е интересно. Минимално количество, т.е. ако тук въведем някаква стойност, под това количество няма да ни позволява да извършваме повече продажби. Т.е. това нещо трябва да остане налично в склад. Тук са данните, които се въвеждат, когато вече самия продукт искаме да го изобразиме в онлайн магазин със съответните URL ключ, заглавие за самия продукт, ключови думи, описание, което да се изобразява в нашия сайт онлайн магазин. А тук са атрибутите, които са въведени според съответния продукт. Тези атрибути биват избрани според продуктовия тип. А продуктовия тип, ето тук го виждаме какъв е случая, продуктовия тип и продуктите се настройват по следния начин. От тук е продуктов тип, от тук са атрибутите. Всеки различен продуктов тип може да има различни атрибути, което да ни улесни именно в поддържането на онлайн магазина. Също така в модул активи разполагаме с възможността да дадем характеристика на продукти, които са свързани с бройни или небройни тип продукти и съответно услуги. Ако примерно е монтаж, давам като пример и тук е зададена услуга, тогава не се броят количества в софтуера. В същото време, ако продуктовия тип е нещо, което е физически продукт, на местото пише вместо услуга продукти, тогава съответно се броят и количествата. Друго много интересно в тази посока, това са атрибутите, където могат да се въведат абсолютно всички видове характеристики и по този начин, ако имаме дори включително онлайн магазин, той да бъде изваден продукта с всички негови характеристики, така както е правилно да изглежда в един онлайн магазин.
Благодаря за вниманието.